Сега отново към темата за доходите и разходите в магазините. Цените на зеленчуците бележат нов ръст през изминалия месец, показват данните на Националната статистика. Да, и най-съществено е поскъпването при краставиците. Цената им се увеличила с над 30 на 100, при чушките скокът е с близо 18 на 100. Зеленолистните зеленчуци също бележат ръст с около 12%, а доматите са се повишили с 10 на 100. От Центъра за икономически анализ в селското стопанство отчитат. Изкупните цени на доматите, пипера и краставиците са на рекордни равнища. Как се движат цените от производител през борсите и пазарите до магазините? Въпрос към Кристина Налбантова. Добър вечер! Здравейте! Изкупните цени на доматите през февруари са били 2 лева и 10 стотинки, а на краставиците 3,50. На едро цените на доматите се повишават до 3 лева и 60 стотинки за вносни и малко повече за български отгледани в оранжерия. При краставиците вносната продукция е около 4 лева и 20 стотинки, а българските отгледани в оранжерия достигат до 5 лева и 65. За потребителите килограм домати достига до 4 лева и 15 стотинки, а килограм краставици надхвърля 5,50. Данните са на Центъра за анализи в селското стопанство. Какви са тези цени по пазарите, направихме проверка в три от големите в столицата. От тази оранжерия краставиците и доматите излизат на 4 лева за килограм. Собственикът и Тони Йорданов казва, няма как продукцията да падне под тази цена, за да я пласира и в момента я продава под себестойността й. Основният разход в оранжерийното производство е отоплението. Себестойността на продукта между 6-7 лева минимум трябва да излезе от оранжерията, за да е, казвам, себестойност, не цена с печалба. Правим проверка. На пазар Красно село Живко продава краставиците и доматите за 5,80, а зелената салата за 1,20 лв. Възможно ли да ги купуваме 80-90 стотинки? Домата, примерно, който е 5,80, купувам 4,80. Е, това е разликата. То нормално ти имаш най-ми. Клиентите търсят именно българска продукция. Въпреки поскъпването, Теодора не е спряла да купува, но държи на вкуса. Повелите им винаги се дигат и когато излизат първоначално, но наблюдавам това, че нямат вкус. Не стига, че даваш толкова много пари, ами не е вкусно. На пазара Иван Вазов краставиците достигат 6,80, а килограм домати 6 лева. Диана Минева, която е производител, продава по-евтино. Ми нормални са. За сезона и до завчера сняг имаш. Студено време, затопляват се тази стока, иска пари. На женския пазар средната цена и на доматите, и на краставиците е между 2 и 3 лева. Е, на 2 лева ги пускат. И малко са по-кривички такива, но е качествено. По-ниска наценка ги пускаме, за да може да си вземем някой, да си възвърнем някой лев. А производителите казват, много от българските оранжерии не са засадени заради високата себестойност на продукцията и ниската цена, на която я продават. Прогнозите. Тази година по пазарите да има по-малко зеленчуци и родно производство, именно заради това.